Здравейте, аз съм Георги Милков. Вие гледате Светът и ние. Тревожни новини от Африка, където различни тлеещи конфликти ескалираха този месец, заплашвайки с дестабилизация огромни райони и бежанска вълна, която може да бъде усетена дори в Европа. Етиопия е на ръба на гражданска война. В Западна Сахара марокканските военни и бойците на фронта Полисарио влязаха в конфликт, който нарушава споразумението за спиране на огъня от 1991 година. А бойни групи на Ислямска държава се прегрупират в Мали и дори в Мозамбик, където правителствени части водят тежки сражения с ислямистите. Какво друго се случва по света? Нека да видим сега в международната хроника, която започва с икономически последици от пандемията. Германия призова за затваряне на ски-курортите в Европа до началото на януари, като мярка срещу разпространението на коронавируса. Канцлерът Ангела Меркел каза в Бундестага, че ще настоява за решение на ниво Европейски съюз. Австрия смята, че подобна мярка изисква компенсации. Италия обаче подкрепи отлагане на ски-сезона, а зимните курорти във Франция остават затворени до нова година. Пистите на Швейцария, която не членува в Европейския съюз, вече работят и нетърпеливите скиори могат да отидат там. В Гърция днес има транспортна стачка, но с по-малък мащаб от заявеното. В Атина тя засяга метрото и електрическата железница, но не и автобусите и тролейбусите от градския транспорт. За 24 часа няма да пътуват корабите в цялата страна. Протестът във въздушния транспорт се провали. Съдът го определи за незаконен по жалби на три министерства. Сред исканията на стачкуващите са затягане на мерките срещу пандемията, тестове за сметка на работодателя и масови назначения в здравеопазването. В Париж започва процесът срещу бившия президент Никола Саркози по обвинение в корупция и търговия с влияние. Всичко тръгна от разследване за незаконно финансиране на предизборната му кампания през 2007 от бившия либийски диктатор Муамер Кадафи. Обвиняеми са също адвокатът на Саркози Тиери Ерцог и бившият магистрат Жилбер Азибер. За първи път бивш държавен глава на Франция застава лично пред съда. Саркози отрича всякаква вина, но ако бъде признат за виновен, го заплашват 10 годишна присъда и глоба от 1 милион евро. Аржентина потъна в скръб за футболната легенда Диего Марадона, който почина вчера от инфаркт. Хиляди аржентинци му отдадоха почет на стадиона на Аргентинос Хуниорс, където през 1976 Марадона е започнал професионалния си път и който днес носи неговото име. Страната е в тридневен траур. Каква е актуалната ситуация в Етиопия, където властите започнаха офанзива срещу базите на Народния фронт за освобождение на Тиграй в северните части на страната. Включваме от Адис Абеба Тодор Вите, временно управляващ българското посолство в етиопската столица. Господин Витев, расте ли напрежението в Етиопия след като изтече ултиматума, който премиера Аби Ахмед даде на бунтовническите сили в северния щат Тиграй? Ами, напрежението наистина през последните няколко дни, вече трета седмица, категорично се покачва и изхода от създалата се ситуация все още не се вижда ясно. Нямам информация в последните, така да се каже, часове на днешния ден, когато изтече последния ултиматум. Това е всъщност втория ултиматум от 72 часа, които даде Яхмет. Така че относно атаката на Мекеле, днес все още не разполагам с информация до каква степен въоръжените сили на федералното правителство са поели курс на офанзива в Мекеле. Няколко думи за предисторията на този конфликт. За мен той има три измерения: политическо, икономическо и идеологическо измерение. Политическото е свързано с това, че Тигре като националност, като етническа общност в Етиопия, управлява страната повече от почти 27 години всъщност, до 2018 година, до 4 април 2018 година, когато се формира правителството на Аби Ахмед. През изминалите 27 години, т.е. след 1991 година, когато фактически преди всичко с активното действие на
въоръжени групировки на тигрейците, беше свален военния режим, така нареченото промарксистско правителство на Менгисто Хайле Мариам. Освен това, тигрейците имат и много пряко участие във войната с Еритрея, която продължи много години и в крайна сметка през миналата година, т.е. през по-миналата година, беше постигнат мирен договор, заслуга за който имат президента на Еритрея Исаяс и Аби Ахмед, заради което той беше, така да се каже, възнаграден от международната общност с Нобелова награда за 2019 година. Точно обаче, господин Витев, сега в момента тигрейците са като че ли в едно менгеме между Еритрея и между правителството в Адис Абеба. Те обстрелват, доколкото разбирам, и правителството, територии на правителството и обстрелват и територии на Еритрея. Това не може ли да доведе до една много по-голяма война? Ами, честно казано, правителството разполага с по-сериозни военни подразделения и по-сериозно въоръжение. Но еритрейци са се доказали като добри войни, колкото и така, нали, относително това да звучи, и във войната с Еритрея, и по време на свалянето на военния режим на Хайле Селасие. Наистина, Еритрея се включи на страната на правителствените сили. Казва, че около 10 дивизии еритрейски участват на страната на правителствената армия. Опасна е ситуацията, наистина, защото доста големи зони от Тигре бяха завладени от правителствените войски, но въоръжените групировки на Тигрейския народно-освободителен фронт изтеглиха в планината и това предполага продължителни военни действия. Прилича повече вече на партизанска война, отколкото на нещо по-различно от нея. Господин Витев, виждате ли опасност, ако ситуацията се нагнети, това да се превърне от партизанска война някъде в планините на север в вътрешна гражданска война в Етиопия, защото ако племето Тигре влезе в конфликт с другите етнически общности, като Оромо и Амхара, това може да доведе тази голяма страна в сърцето на Африка на прага на гражданска война. Виждате ли такава опасност? Ами, като цяло ситуацията в Етиопия е question mark, нали, въпросителен знак, бих казал. И с колеги дипломати, както от Европейския съюз, така и от други държави, говорим, че конфликта, който в момента се развихри, въпреки че правителството твърди, че това е една операция за поддържане върховенството на закона и запазване на конституционния ред в страната, но наистина има опасност да се подпали държавата, така да се каже, от множество междуетнически конфликти, тъй като федерализма в Етиопия през последните няколко месеца се чувства отслабен. И това е всъщност идеологически аспект на проблема, тъй като тигрейците се стремят към по-свободна, по-хлабава федерация, която да им дава по-голяма автономност и възможност за самоуправление, докато намеренията на премиера Аби Ахмед са за унитарна държава, за по-силно единоначалие и компактност на етиопската държава, т.е. тя да функционира като единен организъм. Затова и в много случаи ситуацията, за съжаление, напомня началото на 90-те години, когато избухна конфликта в бивша Югославия, който доведе до разпадането на федерация, така че на Югославската федерация. Така че, по мое мнение, опасността от дефрагментация, от фрагментация по-скоро на етиопската държава, на федеративната структура на държавата, е наистина възможност, която не би трябвало да се изключва, но в никакъв случай не трябва да се подкрепя. И затова международната общност е категорична, че трябва да се намери изход от създалата се ситуация. И независимо от стремежа на Аби Ахмед да запази самостоятелност за взимането на решенията, все пак международният натиск за намирането на мирно решение на въпроса все повече се засилва.
Вчера той се обърна към международната общност с желанието да осуети опитите за вмешателство във вътрешните работи на Етиопия, като няколко пъти подчерта, че това е вътрешен проблем на Етиопия и е суверенно право на всяко едно правителство да поддържа законния конституционен ред в страната. Освен в Етиопия, на още няколко места в Африка през изминалите дни, ситуацията бе критична. От Западна Сахара, където един забравен конфликт, така наречената война в пясъците, напомни за себе си, през района на Сахелта, чак до Мозамбик, където държавата е изправена пред огромно предизвикателство. За коментар по този въпрос включваме сега по скайп анализаторът Руслан Трат. В последната седмица наистина наблюдаваме интензитет на конфликтите в Африка. Няма нужда да споменавам за Либия, където няма мир от 2011 година, но наистина този обезпокоителен инцидент насред пясъците между мароканските военни и бойците на фронта Полисарио заплашва ли според теб да изрови от пясъците тази наистина забравена война, с която аз самия съм отраснал, защото тя започва през 75-та година и сега всъщност се получи нарушаване на споразумението за спиране на огъня, което от 91-та година. Как оценяваш ситуацията? Една война, която България също има и какво да каже, но това е може би друга тема, която ще трябва да се разисквате първа, тъй като българските следи могат да бъдат видени от Западна Сахара до Етиопия и Еритрея. В момента мога да кажа това, което следим ние като екип и с нашите колеги, които са и в чужбина, че в момента има струфване на военна сила. Наистина, мароканските части се струфват в определени райони по успорваните зони с фронта Полисарио. Има, всъщност, Западна Сахара се управлява, ако може да кажем, от едно непризнато вътрешно правителство, което реално е ръководено от политбюро на Полисарио. Но Мароко като че ли за първи път от няколко години, защото през последните години имаше постепенно нарастване на напрежението и всъщност Мароко заплашваше многократно, че ще върне тези части към своята територия. В момента виждаме много по-сериозно струфване на военна сила и реални действия, всъщност блокиране на пътища, дори маркиране на гранични зони, което досега се избягваше след 91 година. В Етиопия чухме какво каза нашия временно управляващ в Адис Абеба. Смяташ ли, че има предпоставки наистина за балканизация на Етиопия и на този конфликт там? Аз бих бил, как го кажа, по-директен от гледна точка на това, че има реална опасност от конфликт много по-широк от границите на Етиопия. Все пак, ако не се бъркам, Етиопия и втора по големина като население в Африка, отделно има изключително много вътрешни проблеми и както беше споменато в предишния разговор, една от основните опасности всъщност е това напрежение, което в момента се вижда в Тиграй, да се прехвърли към други зони и всъщност ние маркираме около 10 потенциални вътрешни конфликта вътре в Етиопия. Да не забравяме, че има и голямо сомалийско население, което също преди години имало проблеми с федералната власт. Има също други проблемни райони и около Судан, около Сомалия. Така че всъщност Етиопия има изключително множество вътрешни проблеми и като че ли местните лидери, част от тях са готови, разбира се, да партнират с Аби Ахмед, но голяма част от останалите, както с Тиграй се случи, имаме на лице много сериозна конфронтация. Всъщност в момента, докато говорим, федералните сили се струфват около централния град на Екеле, централния град на региона Тиграй и може да стане свидетели съвсем скоро на въздушни удари по града, където има между другото 500 000 население. Да, самия Аби Ахмед е в една парадоксална ситуация, защото миналата година той получи Нобелова награда за мир, а сега трябва да гледа да не вкара държавата си в гражданска война. Но
Пък да отидем и в Мали за малко, където може би пак парадоксално звучи, но от Мали като че ли идват единствените положителни сигнали, защото там беше сформирано временно преходно правителство, което трябва да подготви страната за, разбира се, за президентски и парламентарни избори. Но това, разбира се, не изключва факта, че в северните части на страната продължават терористичните актове и дестабилизацията от страна на ислямистите там. Да, Мали е конфликт, който също и аз лично и като екип следим изключително много, защото всъщност в Мали имаме голямо струпване на военна сила, на хора, които се биеха за различни групировки в Близкия изток, в това число Ислямска държава. Имаме много голяма ангажираност на европейски сили, най-вече Франция, но също така дори България има малък контингент в Мали от доктори. Мали е изключително важна от гледна точка на сигурността, дори за Европа, защото район е изключително близък, първо, геополитически, второ, може да предизвика изключително големи демографски промени в Западна Африка и в Северна Африка. И да кажем, че около Мали, заради ситуацията в страната, една сравнително спокойна държава като Буркина Фасо е изправена пред над 700% ръст на терористичната активност. Дори не можем да си представим за какво става дума. Ежедневни нападения, екзекуции, сражения с местните въоръжени сили. И ето как един местен конфликт, който беше събуден 2012 година, се прехвърля много бързо към съседни държави. И тук трябва да намесим и Нигерия, където има проблем с Ислямска държава и с местно правителство Нигер, който също стана така фокус на западните сили. И да не забравяме, да не забравяме и Мозамбик, където в северния щат Кабо Делгадо ислямистката групировка Ал-Шабаб, която е вдъхновена от Ислямска държава, върши такива погроми, че правителството е пред една много критична ситуация. В момента е изключително сложно в Мозамбик и е директно свързано с ситуацията в Сахел, в Западна Африка. Така че тези теми са дълбоко свързани, за да кажем на зрителите. Мозамбик е изправен пред много голяма опасност от Ислямска държава и разпад в северната част, в провинция Кабо Делгадо. Като в момента групировката държи град, който е с над 30 000 души население, важен пристанищен град, Мусимбоада Прая. И там също имаме връщане и на европейски сили. Примерно Португалия засили своето присъствие като бивша колониална сила, но и партньора Мозамбик. И всъщност местната групировка вече стана част от Ислямска държава и това е много сериозен индикатор, тъй като имаме сигнали, че има движение на бойци и от Близки изток към Африка. Наистина много неприятна ситуация. Продължаваме да следим. Благодаря ти за този разговор. Ще се намери ли решение за ветото, което Полша и Унгария наложиха върху бюджета на Европейския съюз заради условието за върховенство на закона? Двете страни, чието правителства имат сериозни разногласия с Брюксел тъкмо по този въпрос, за сега не отстъпват. В този момент в Будапеща, вероятно, приключва срещата между премиерите Виктор Орбан и Матеуш Моравецки, които координират позициите си. Германското председателство се надява въпросът да се реши скоро, защото ветото засяга и фонда за възстановяване от пандемията в размер на 750 милиарда евро. Фани Аронова с подробностите. Днес полският сенат, макар и с минимално мнозинство, гласува резолюция, с която призовава правителството да подкрепи бюджета на Европейския съюз за идните 7 години. Сенатори от опозицията посочиха, че ветото на Варшава може да осуети достъпа до еврофондовете и упрекнаха управляващите, че лишават от средства гражданите, за да продължават да нарушават върховенството на закона и да атакуват независимия съд. Полското правителство е задължено да се грижи за интересите на Полша и обществото и за националните интереси. Това вето е против интересите на държавата. То е против интересите на нацията. Полша и Унгария блокираха приемането на евробюджета, след като отпускането на средства беше обвързано с спазването на върховенството на закона в страните членки. Шефът на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен каза, че който е против този принцип, може да се обърне към съда на Европейския съюз. Варшава не приема това. Само законов акт може да бъде оспорен пред съда на Европейския съюз, но ние сме против приемането на закони и регулации, които заобикалят договорите на Евросъюза, а приетият механизъм е точно такъв.
Унгарският премиер Виктор Орбан също запазва твърдата си позиция. Той заяви пред германския вестник Die Zeit, че да отстъпи от нея би било равно на самоубийство. На фона на тежката ситуация с коронакризата, Орбан предложи да се приеме бързо бюджетът и да се раздадат пари на страдащите страни, а спорният механизъм да се обсъди по-късно. Полша и Унгария отдавна са критикувани за проблеми с правовата държава, атаки срещу свободата на медиите и независимостта на съдебната система. Това беше всичко от Светът и Ние. Гледайте ни утре в 16:40.